би трябвало вече да сме лайв, между другото. Да. Да, би трябвало вече да сме лайв. Да, здравейте хора. Това ми е първия стрим в канала. Има ли някакви неща? Трябва да погледна, чакай. Че видя така... Ей, който дойде. Добре, ай, почваме ги. Да, реди. Малко креатив. Ами, добре. Моби е сарал. Добре, Марти, айде да къртя. Бокс файт, бокс пи-пи. Знаеш как се стига до една статуя е там? Коя? Не, може да скача. Виж, това е кирката, Стефан. Е на този микрофон. Не, аз го имам, обаче ете са, защото ги има и четирите стайла на самото момиче. Но и това също е. Това също е. Бягай! Бягай, бе! Е така се бяга. Абе, изчезви. Изчезви, ти казах. Добре, пускам го. Ако мога. Аз ще го пусна. Бокс пи и пи, ето. Ето. Аз пуснах бокс пи и пи. Ще зареди бокс. Тя има две кирки, Стефан. Е, това е оригиналното моето. Да-да. Девидесет, добре. Стената ударих ти, ръката беше извън стената. Ах, твоята боже! Моля? Супер си! Аз съм The Hacker, baby! Аз в IDES почвам част, тъй че, може би, ще лепне. Киквай го бързо, киквай го, докато не е дал реди! Киквай го, докато не е дал реди, бързо! Марто! Кикна ли го? Браво! Да, гледай го как ми мина през стената. Сега те правя. Матя, ребо, моли, бе!
Гледай го! Гледай го! Аз му взем стената, той ми влиза с 200! Много добре, мачка. Добре, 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 говори така, ще видиш ти. Ах, твоята кожа! Не, не може, изгора тъпата помпа, бе, брат. Ох, да ще ми влезнеш в кото. Аре, почвам. Аз звънна на война ми и ще приключвам да си видя, че са по, може би по, не съм сигурен по болезни. Юлин, дей се ли гави, имам стрим в момента. Да ти прати ли това моя YouTube канал, ако искаш да го видиш? Разбира се. В момента си в стрим, Юли, да знаеш. Ще ми толкова човека ме гледат. Нямаш никакви хора там, мисля 2-3 човека. Ето, аз имам 4 абоната, вчера ми излязоха пароли. Да, да 4 абоната, 4 човека те гледат, което означава, че... Не знам колко в момента, защото се бия с Марти. А той, нали, е имбот и виж как ме оцели. Аз не гледа си зада помпата. Ти гледаш ли урока по-английски? Не, в смисъл, от него съм, като освен, че присъствам. А, и аз ще гледам. И сега ще изхвърти. Да, много е вкусно. Да се направим на капини. Не, се пикекс. Стига бе, братле. Ще се направим на маймуни. Аз Стефан. Чао, Стефан.